Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 10 до 16 септември. Очаква се постепенно затопляне на времето, като средноденонощните температури ще бъдат около нормата. В полските райони от страната не се прогнозират валежи със стопанско значение. Голяма част от късните полски култури ще приключат фенологичното си развитие. Късните хибриди царевица ще достигнат восъчна и пълна зрелост. При винените сортове грозде ще протича озряване. Условията ще позволяват жътва на слънчогледа и царевицата, прибиране на озрялата плодова и зеленчукова реколта. Условията ще са подходящи за извършване на сезонните почвообработки дълбока оран, предсеидбени обработки на полетата, предвидени за сеидба на рапица и житни култури. Периодът е подходящ за подготовка на семената от пшеница и ячемик, предвидени за есенната сеидба, обеззаразяване и третиране на посевния материал срещу семенно преносимите фитопатогени, обикновена и праховита главня, септориоза и фузариози. До края на второто десетдневие на септември ще приключи оптималният агротехнически срок за сеидбата на зимната маслодайна рапица. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV! Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology –